Съжалявам за края на миналия клип. Просто ми звъняха едни хора. Тоест майка ми и баща ми и трябваше да го спра. Така. Какъв си ти, айде избирай бързо да те бия. Спида. Още не ми е пуснат. Така, чакаме го. Хайде да се бием. Но трябва ли ми още хора? Поне да стигача. Да, определено ще ливна от Team Fortress. Така, TF2 лив. Чудя се сега на какво да играем. То всяка игра доста е късно ли е? Какво е? Че няма никой. Така. Моя парената е тъпа. Остава на това. За да играете PUBG Join. PUBG Join. Enter. Не мога да разбера какво означава това, затова няма да играем на това. Ох. Много да си гледам. Така. Да, и това се нарича спи. Така. Ще играем сега на ето тази игра. Join 2. Арена 3. И ще се бием срещу този пич. Така, аз още ям, не съм ял. Така, 3-4. Следващи секунди ще почне мача. След да чупиш блокчета от котиника и да победиш, да останеш последен. И аз никога не съм имал тази чест, така че не знам. Ако ще имаме. И така, да, как загубих? Окей. Ще играем на това следващия път, да, както винаги. Но наистина този път ще бъде следващия път, понеже този път е в игра. Запознаете колко време се чака. Ще си направя поредица и на Island, не на Skyblock, на Island, на Sky Island. Така. На какво да играя? Не. Ще играем отново на TNT Gun. Да се мираме, че този път няма да бъде толкова бързо. След секунди. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 1, старт. Бягай. Целта на тази игра е да бягаш колкото си може по-бързо и да останеш последен. И да се победиш, както винаги. Скок. Не. Стигнах до второ ниво. И пак ще гледам да избягам. Лили, ако гледам зад мене какво става... Добре, че бягам. Вау.
малко паркур и така си подозира. Не. Това изобщо не го и очаква. Аз съм от 24. Окей. Очевидно ще се играем. Съжалявам, ама така стана, не знае. Но ще загубя. Така. Хайде де. Ще ме пусне ли? Между другото аз не знам къде пише след колко време, така че ще гледам да съм бърз. Какво ти казвам? Тяха, че съм яхнала на хата, да не спиш на хладната. Така, запях се в една чалга песен. Дай на големи. Така, аз, честно казано, не съм чалгаджия, но не знам откъде ги чувам тези песни. И ми се забиват в главата. Не знам защо. Сега ще ходим. Чакам. Това говори. Стартинг след 20. Окей. Има 20 секунди. Трябва да успеем да вземем нещата след 10 секунди. Много съм напрегнат, понеже доколкото знам не убиват от първите пъти. Имам стартинг след 4, 3, 2. Така, видяхте, но там стана голямо меле и затова пъмнах насам. Но под мен има някакъв. И да се надявам, че ще успея да избягам. Но ми логиката, така че е много малко. Ще се избягам. И избягах. Не знаех, че може да се чупи листата. И сега търся честа. Енерико. Един мечове, супер. Какъв си ти? И загубих. Така си мислех. Това е от този епизод. Надявам се да ви хареса. И чао! Чао!